Вече сме 7-ми клас и се налага тази година да се преместим в друга гимназия и друго училище. Но на вас ви предстои сега те първа да ходите на училище, така че бихме искали да ви зададем няколко въпроса. Съгласни ли сте? Да. На колко си години? На 6. Ами, че искаш ли да ходиш на училище? Да. Защо? Защото е много хубаво. Кое си мислиш, че е хубаво в училище? Не знае още. Добре. Даже научи да дойде на училище. Да, Мичо. А ти искаш ли да ходиш на училище? Да. Защо? Защото е много хубаво. Ага. Ти искаш ли да ходиш на училище? Да. Ами, Как си представяш вие как твоето си представяте вашето училище? Добре. Какво искаш да има там в училище? Игри. Искаш ли да има игри? Искаш ли да пеете песнички там? Да. А искаш ли да учиш? Да. Ти как си представяш твоето училище? А твоето учителка? Деца, искам да ви кажа, че ние в Основно училище Млади България учим песнички, стихотворения, понякога играем на различни игри. А вие знаете ли сега някоя песничка или стихотворение? Да. А кой от вас иска да ни изпълни нещо? Ако искате всички, да? Нещо искате ли да ми изпълните? Ще ни спеете ли някаква песничка? Или стихче някой, ако иска да каже? Хайде, коя песничка? Хайде. Кой да го това? Айде да ти бял да Това да спеш, нали? Всички ти заедно, хайде. ти бял се вълнува весела шами. Бум! Ти бял дуна се вълнува весела шами. И Радецки го дългува по-златни вълни. И Радецки го дългува по-златни вълни. Браво, браво. Други въпроси? Ами, знаете ли, че това интервю ще бъде публикувано в страницата на училищния вестник? И да, на училищния вестник Лексикон. И ние специално ще дойдем да ви донесем няколко броя, за да видите вашите отговори и вашите въпроси, които сме ви задали. И така. Добре. Сега заключението. Преди 7 години, на 15 септември, беше нашият първи учебен ден. Тогава се запознахме с нашата учителка и с много други деца. В този ден започна нашето пътешествие по пътя на учението. За тези години се научихме как да се сприятеляваме, да работим заедно, както в клас, така и във всички наши игри. Научихме се да смятаме, пишем и четем. Разбрахме какво е да пораснеш. Сега обаче трябва да се разделим. Дълги години свалихме името на Основно училище Млади България. Печелихме награди и гордо защитавахме това име и нашите знания. Но също така и трябва да поканим нови деца, които да извървят нашия път и да продължим да постигаме големи успехи в науката, спорта и изкуството. Много ще се надяваме това да сте вие. Благодарим ви за отделеното време. Заповядайте на 15 септември. Много бихме се радвали да се запишете точно от нашето училище. Благодарим ви. Знаете ли къде са на това училище? Дето снимам. Абе, не бе да снимате. Децата, които Децата от Мони. Кой е Мони? С... А вие на къде сте се мотивали да запишете? Са ли не знаете? Където мама и дайте да запиша. Те ще преценят. Важното е, че искате да учите на училище, нали? Да.
Ами ще ви чакаме тогава в училище, което ми изберете. Не, също тебе. Бача България е Кирил Методий гимназия. Така ли? Той го е запомнил като Кирил и Методий. Славчо, да. Славчо, кой Къде беше? си ти? Бачо България. Защо не Еми, беше да. Християнско адресите се е горе-долу. Да. Айде да ви попитате в микрофона, кой се е записал в Четири, България. четири. Задайте въпроси. Ти записали ли си се в основно училище математика? Не, кой се е записал? Те ще вдигнат ръчичка. А кой ще кажа? Се е записал. Дигнете ръчичка. И си кажете имената. Дигнете Айде. ръчичките. Кажи си името, да. Ама искаш да бъдеш там, да е нищо. Да, кажи. Които искат да се запишат в основно училище Мати България или вече се записали, моля да Кой дигнете иска, ръчички. да. Кой иска? Те не знаят дали. Кажете си имената. Ти как се казваш? Рая. А ти? Аз казвам Мирела. Аз казвам Джеси. От момчетата, кои А бяха? момченцата, кои са записали? Или кои искат да се запишат? Аз. Ти как се казваш? Слави. Така. И там дига ръка отпори тук момченце на масата. Ти беше Деян, нали? Да, Диан. Ами, Благодарим ви за отделението. Благодарим ви за... Не? За отделението. Благодарим ви за отделеното време и много се надяваме вие да бъдете нашите последователи в основно училище Мати България. Може да се 7 години, виж, ще се нашите насили, ще се мотивират. А ние пък ще знаем какво ще сме, че е бил пък от гимназията. Добре, но тогава ученици